drift away. Така, здравейте хора, аз и днес ще играем Пудра 17. И да, човек, както виждате, тук сме избрали формати. Тук имаме няколко формата, имаме 5 формата. Ще избереме формат 2. Окей, точно сега ми падна батерия. Избереме Перейра, не, ще изберем по-точно Хазард. Той ще ни бъде капитан. О, Суарес! Хайп Суарес! Машинката ни. Съм голове. Гамейро. Тук избираме. Така. Май различно. Радоджа. Ще изберем Радоджа от Селта Виго. Дерос и Крос от Испания. Вела. Или Иско, или Махе. О, тук ще бъде Иско. Найс. Иско. Маркос Алонсо. Джорди Алба. От Испания. Стоунс. Окей, Стоунс. Аз тук не съм различен смисъл, ако имам някакви добри резерви, ще избера тях. Карвахал, дуетки да има Карвахал. Замяната с Сиско. О, Тер Штеген. Сега започват резервите. Беленов. Искам да ми се пада някой българин, бе. Ще го сложа веднага. Алекс Телес. Формат LB. Няма да замесваме Джорди Алба. В никакъв случай. Той ще се е титуляра. Хектор. Даниего. Хектор ще изберем. Айде, Хектор. Много формат 2 играча в формат LB. Защитници. Ооо. Джанник. Не знам точно как да го преднеса, но ще изберем тук Родригес обаче. Родригес към обаче нас такава карта на нас не трябва. Какво ще кажете? Ето тук е така, цак. Направим още една зелена черта. Добре, Иванов. Пак руснак, бе. Хера. С 90 пауър. Окей. Но един новият играч. О, Бензема! Ако има някой друг, Бензема ще изберем. Тук направо правиме цялата черта. Зелена. Найс. Ладза. Давид Вила. Давид Вила не мисля да го избирам. Той най-силната и ще изберем. Ролана, Пулсик, Фелипе, или Фелипе, не знам как се произнася, ще го сложим ето тук. Е така. Лукас. От ПСЖ в Бразилия. Така. Следващи играч. Кубо. Павло Херман. Херман, окей. Окей, картите са за сега добре. Два играча ни остават за сега. Руни. Гарет Бейл. Тук ще изберем Гарет Бейл. Оле, имахме Марсело. Пичове. Лошо беше това, което направихме. Бейл ще го сложи като защитник. И Марсело. О, Неймар! Yes, бе! Абе, това исках, бе. Неймар сега го слагам ето тук. Гамейро ще го сложа ето тук. Защото няма къде да ги сложа. И сега вижте как форматът ми се промени рязко наоколо. Окей, това ще бъде всичко. Нека направя една екранна снимка. Да, ето. Сега сейв. И Death Team.
сега ниш. Да пробваме да видим дали ще сме на финал. Окей, ето ги топ играчите: Суарес, Крос и Джорди Алба. А Неймар, не знам защо не е в топ играчи, може би защото не е титуляр бил, не знам. Започваме. Старт! Крос, Неймар, Крос и Неймар отбелязват. Родригес също. Браво, Родригес! Радвам се, че съм те сложил. 3 на 3, не 3 на 3. Не 3 на 4, не! Не, бе, брат. Бе, вкарахме цели 3 гола, бе, брат. И ни обърнаха. Да, ето. Силвър и голд. Най-тъпият пак. Силвър пак. Не. 74 е уведи. Бях тук е... Да отворим още един пъстър. От Америка. Зимерман. Де. Голд пак. Бразилия! ЦСКА. What? Само да видим тук какво става. 1-0. Добре. Чай го. Май клуб. Карти 106. My Cards. Collections. 4%. Имаше един тук, където беше от ЦСКА. Дали е българин? Ето да не е от ЦСКА, от нашият отбор. Да! ЦСКА! Да, това е много яко. Много яко играч. Челихме и пича, това е страбършото видео. Няма се ли да се подкава да треним палец нагоре. Аз съм за моят канал, който сте го направили. Бъдете вас фен и бай-бай!